Спри да скролваш, мозъкът ти прегрява от имейли, вноски по кредити и драми в социалните мрежи. Ето как да го изключиш за 60 секунди. Трябва да излъжеш инстинктите си. Представи си, че си средновековен селянин. Годината е 1340, няма интернет, няма ток, няма утрешни крайни срокове. Работил си 12 часа на полето и физически си прибит. Единствената ти задача в този свят е да не умреш от глад и да легнеш на сламата. Мозъкът ти не познава концепцията за бърнаут, само умора и покой. В момента, в който превърнеш себе си в селянин, проблемите на 21 век изчезват. Опитай го до вечера. Последвай ме за още странни хакове, които реално работят. Ако лежиш от часове и мозъкът ти не спира да превърта утрешния ден, направи това веднага. Без хапчета, без чай, само с очите си. Легни по гръб, отпусни се и започни да мигаш, но не е нормално, а мигай възможно най-бързо, без да спираш в продължение на 60 секунди. Каква е ловката? Това физически изтощава малките мускули на клепачите ти, мозъкът ти получава сигнал, очите са преуморени и е време за пълен офлайн. След минута ще почувстваш клепачите си тежки като лово. Просто ги затвори и остави на вълната. Опитай го и ми кажи в коментарите колко секунди издържа. Знам какво ти казаха, не яш преди лягане. Излагали са те. Специално ако се будиш в 3 през нощта в паника и сърцебиене. В 3 сутринта нивата на кръвната ти захар падат. Мозъкът ти е най-лакомия орган. Когато му свърши горивото, той изпраща спешен сигнал – кортизол. Този кортизол те събужда на щрек, за да търсиш храна. Хакът – едно малко парче сирене и дъше по орехи 30 минути преди леглото, протеинът и мазнините поддържат захарта ти стабилна цяла нощ. Край на среднощните паники. Пробвай го и ми напиши в коментарите ако и ти си в този клуб. Не ви казвам да се разделяте с адвокати, казвам ви да се разделите в спалнята. Чували ли сте за развод по време на сън? През 2026 това е най-големия акт на любов. Защото 35% от двойките вече спят в отделни легла или стаи. И не, това не е крат на романтиката. Когато не се бориш за одеялото и не слушаш хърхането тип дъскоресница, сутринта си нов човек. По-търпелив, по-нежен, по-желаещ към партньора си. Sleep Divorce не е раздяла, той е съюз срещу умората. Бихте ли го направили и дали ви е страх от хорските приказки, напишете в коментарите. Будиш се в 8 сутринта, но мозъкът ти още е в 3 през нощта. Честито, имаш мелатонинов мухмурлук. Масово се продават дози от 5 или 10 мг. Това е хормонално насилие над мозъка ти. Тялото ни произвежда този хормон в микрограми. Изследванията са категорични. Доза от 0,3 мг е по-ефективна от доза от 5 мг. Високите дози ти носят кошмари, нощно потене и зависимост. Ти буквално преспиваш собствената си система. Спри да се опояваш. Мини на микродози или на магнезиев глицинат. Искаш ли списък с добавки, които не те правят зомби? Напиши сън в коментарите. Будиш се точно в 3 всяка нощ. Сърцето ти бие бързо и мозъкът ти започва да превърта всеки проблем, който имаш. Мислиш, че е стрес? Грешиш. Това е биологичен механизъм за оцеляване. Около 3 часа нивата на захарта ти падат. Мозъкът ти изпада в паника, че остава без гориво и нарежда на тялото ти да изпомпа адреналин и кортизол. Този химически коктейл те изхвърля от съня ти веднага. Ти се събуждаш на щрек, готов за борба. А мозъкът ти просто се търси за какво да се тревожи, за да оправдае адреналина. Искаш ли да спреш алармата? Трябва ти стабилно гориво. Преди лягане, питай лъжица бадемово масло или малко протеин 30 минути преди сън. Край на среднощния апарат над мислите ти. Напиши 3 AM, ако и ти си буден тогава. Мислиш, че следобедното кафе не ти влияе, защото заспиваш лесно. Имаш голям проблем, за който дори не подозираш. Кофеинът има полуживот от около 6 часа. Това означава, че ако изпиеш едно кафе в 4, в 10, половината от него още танцува в мозъка ти. В 4 сутринта в кафета ти все още има 25% от кофеина. Това е като да изпиеш четвърт чаша кафе точно преди да си легнеш. Може и да спиш, но тялото ти не се възстановява. Кофеинът блокира аденозина, веществото, което те кара да се чувстваш отпочинал. Резултатът – будиш се изморен и пак посягаш към кафето. Омагиосен кръг. Напиши кафе в коментарите, ако искаш да знаеш с какво да го замениш. Знаеш ли защо старата ти възглавница тежи толкова много?
Не от пълнежа, в момента спиш в гробище. След 2 години употреба, 1/3 от теглото на възглавницата ти се състои от мъртви кожни клетки, акари и техните изпражнения. Приятни сънища, ако се събуждаш с запушен нос или необяснимо акне, спри да видниш козметиката си. Твоята възглавница е инкубатор на бактерии, които втриваш в лицето си по 8 часа всяка нощ. Направи този тест, сгъни я на 2, ако не се изпъне веднага и свърли я. Време е за нова, хипоалергенна, смело рипяна. Напиши чисто в коментарите, ако отиваш да си купиш нова. Ако мозъкът ти препуска 100 км в час, когато си легнеш, спри. Направи това за 5 минути. Това е биологичен бутон за мют. Тази поза, легнал с повдигнати крака към тавана, казва на нервната ти система в безопасност. Тя активира парасимпатиковия дял, режимът за почивка и храносмилане. През целия ден гравитацията дърпа кръвта и течностите в краката ти. Когато ги повдигнеш, ти улесняваш сърцето си и подобряваш лимфния дренаж. По-малко отоци, по-спокоен сън. Само 5 минути в тази поза и кортизолът ти започва да пада. Буквално усещаш как стресът ти се оттича от теб. Отивай и го опитвай още до вечера. Напиши зен в коментарите, ако си готов за заспиване. Знам какво ще кажеш. Това е гадно, но ако заспиваш трудно, тези чорапи са най-добрият ти приятел. Науката е категорична. Затоплянето на стъпалата разширява кръвоносните съдове. Това изпраща сигнал на мозъка ти. Време е да свалим вътрешната температура. Изследванията показват, че хората, които спят с чорапи, заспиват средно с 15 минути по-бързо. Мозъкът ти свързва студените крака с опасност, а топлите с дълбок сън. Важно! Не ползвай найлонови чорапи. Само памук и само мериносова вълна, за да не се спарваш. Пробвай го за една седмица и ще ми благодариш. Напиши чорапи в коментарите, ако и ти си в отбора. Мислиш, че просто разпускаш преди сън? Не! Теглиш бърз кредит от допамина си, който утре ще трябва да връщаш с лихвите. Когато скролваш в 11 часа, мозъкът ти получава нереално високи нива на допамин. Проблемът, за да се балансира утре сутрин, тялото ти ще свали нивата му под критичния минимум. Затова утре фитнесът ще ти се струва непосилен, работата скучна, а кафето недостатъчно. Ти вече си изхарчил радостта на утрешния ден в TikTok днес. Искаш ли утре да имаш воля? Остави телефона 30 минути преди лягане. Дай на рецепторите си шанс да се рестартират. Напиши ресет в коментарите, ако и ти си в допаминов дълг. Първото нещо, което правиш сутрин, е да изпиеш чаша чиста вода. Грешиш. Ти буквално разреждаш електролитите си, точно когато тялото ти има нужда от тях. След 8 часа сън ти си дехидратиран, но не само за вода. Клетките ти са изпразнени от натрий и калий. Чистата вода просто преминава през теб и те кара да тичаш до тоалетната. Малко морска сол във водата отключва клетките и помага на бъбречните жлези да регулират кортизола. Това е естественият начин да кажеш на тялото си време е за работа, без да го стресираш с кафе. Резултатът е стабилна енергия още от първата минута и край на сутрешното главоболие. Опитай го утре и виж. Напиши сол в коментарите за точната пропорция. Чувстваш се като прегазен от влак. Искаш енергия, безкрайна. Изчакай точно 90 минути след ставане преди първата глътка. Дай на тялото си да се събуди само. Напиши кафе в коментарите, ако ти умираш 2 след обед. Магнезий за сън и спокойствие, но не усещаш нищо. Имам лоши новини за теб. Най-вероятно просто си купуваш скъпо разхладително. Ако на етикета ти пише магнезиев оксид, ти усвояваш едва 4% от него. Останалите 96% отиват директно в тоалетното. Оксидът е ефтин пълнеж, който няма да помогне на мозъка ти да заспи. Запознай се с краля на магнезия – глицинат. Той е свързан с аминокиселината глицин, която буквално казва на нервната система да се изключи. Това е единствената форма, която преминава бариерата на мозъка ти. Без диария, без стомашни драми, само дълбок и възстановителен сън. Ако трябва да купуваш само една добавка, нека е тази. Напиши магнезий в коментарите, за да ти изпратя моите топ 3 марки. Мислиш, че подготовката за сън започва, когато си облечеш пижамата. Грешиш. Таймерът за твоя мелатонин се включва в момента, в който светлината докосне очите ти сутрин. Когато излезеш навън, първите 30 минути след ставане, фоторецепторите ти на очите казват на мозъка: денят започна. Точно в този момент тялото ти започва да изчислява кога да произведе мелатонин. Точно след 16 часа.
Гледането през прозореца не работи. Стъклото спира най-важните вълни на светлината. Трябва ти само 10 минути директна светлина, дори и да е облачно, за да занулиш биологичния си часовник. Искаш ли да заспиш лесно в 22 часа? Излез навън в 7. Това е по-силно от всяко хапче за сън. Напиши слънце в коментарите, ако и ти ще започнеш деня си на терасата утре. Правиш ли това веднага, след като отвориш очи? Мислиш, че те събужда, но всъщност се подписваш договора за следобедния краш в 2 часа. Когато се събудиш, тялото ти произвежда естествен кортизол в пик, за да те задвижи. Кофеинът в този момент блокира този прозорец и пречи на изчистването на аденозина. Веществото, което те кара да спиш. Кофеинът просто маскира аденозина. Около 2 часа действието му спира, целият натрупан аденозин удря мозъка ти наведнъж и резултатът чувстваш се като прегазен от влак. Искаш енергия? Безкрайна. Изчакай точно 90 минути след ставане преди първата глътка. Дай на тялото си да се събуди само. Напиши кафе в коментарите, ако ти умираш 2 след обед. 3, 5, 10, 15 пъти, един път. Колко пъти с нощи ти се събуди и отиде до тоалетната, до хладилника или просто да се разходиш, взеш телефона да поскролваш. Можа ли да спиш нощ? Спя ли да спиш? Това клипче е за всички вас, които имате проблеми с съня и вечер се будите и не може да спите. Било то заради среднощен глад, стрес, тревожност, работа през деня, прекомерна употреба на телефони, компютри и синя светлина. Нашата хранителна добавка е създадена с естествени съставки, които подобряват и регулират качеството на съня. Без хормони, без привикване и без обратен ефект, когато се спре приемат. Опитай Биов сега. Ако спалнята ти е над 22 градуса, ти буквално забраняваш на мозъка си да влезе в дълбокия сън. Ти не спиш, ти просто прегряваш в безсъзнание. За да заспиш, вътрешната ти температура трябва да падне с около 1 градус. Ако стаята е топло, тялото ти хаби цялата си енергия да те охлажда, вместо да регенерира клетките ти. Златният стандарт на биохакинга е точно 18 градуса. При тази температура тялото ти превключва в режим ремонт. Всяко покачване над 21 градуса увеличава шанса ти да се събудиш в 3 сутринта. Зиморничав си? Хакът е прост. Студен въздух в стаята, плюс дебело одеяло и чорапи. Топлите крайници помагат на ядрото ти да изстине по-бързо. Напиши градуси в коментарите, ако и ти обичаш да ти е топло. Знам, че обичаш да заспиваш на приятели или на някой крими сериал, но този екран в спалнята ти е най-голямата грешка за твоето здраве. Телевизорът излъчва огромно количество синя светлина. Тя не просто те държи буден, тя буквално изключва производството ти на мелатонин. Твоя мозък мисли, че е обяд, докато навън е полунощ. Най-лошото е психологията. Трябва да научиш мозъка си, че леглото е за 2 неща – сън и интимност. Когато гледаш филми там, ти тренираш ума си да бъде в състояние на забавление, точно там, където трябва да почива. Искаш ли да се будиш свещ? Премести телевизора си в хола. Направи спалнята си светилище за сън. Напиши TV в коментарите, ако имаш смелостта да го махнеш още днес. Мислиш, че контролираш този телефон? Не. Докато той е на нощното ти шкафче, теб те контролират алгоритми, имейли и стрес. Изследванията показват, че дори телефонът ти да е изключен и с екрана надолу, самото му присъствие в стаята източва когнитивния ти капацитет. Ти подсъзнателно си готов за атака. Купи си аналогов будилник за 10 лева. Това е най-добрата инвестиция за здравето ти за 2026 година. Спри да използваш алармата на телефона като извинение да го държиш до главата си. Когато изкараш телефона от спалнята си, ти си връщаш последната територия на свобода. Първата мисъл сутрин трябва да е твоя, а не на Инстаграм. Напиши свобода, ако си готов да спиш сам до вечера.